Пандемията е един така доста сериозен проблем. Няма да спра да говоря за нея, защото аз съм се борила 7 години с моята анемия, която беше доста така сложна. Имах липса на желязо дефицитна, но белите ми кръвни телца бяха доста повече от червените и B12 ми беше доста ниско. Сменяли са ми 2 пъти кръвта и така съм преминала през едни тежки 7 години, които нямаха решение, крепеха ме с лекарства и с инжекции, така съм качила и килограмите. Не мислех, че ще си оправя здравето, защото през какво ли не съм преминала, дори колоноскопия са ми правили и така не можах да си намеря решение. Но в момента се чувствам добре, когато си намерих решението.